приготовленията, които ставали в Панагюрище и цялата му околност за предстоящото българско въстание. В тези приготовления взимали участие не само млади, разпалени, но и по-стари хора, па и жените. Всичко е предадено на тая работа. Никой не ще да знае за нищо друго. По-младите си поставят оръжие от дето и от каквото могат. По-старите се грижат още за храна и припаси. Жените предът и шият за бъдещите войници. Те готвят и въстанническите знамена. Училищата отворени, но само за очи. Църквите само шушукани за голяма работа. Свещениците, молители с успеха на кръста. Въстание, въстание и друго нищо. Беше доста умен човек, в разходката си, като гледаше толкова явно приготовление по чаршията, па и по водениците, намерил за по-удобно за себе си да напусне Панагюрище и без да каже нито една дума, остави града и замина за Цариград, като каза пред изпращачите си на край града само следните думи: «Остайте с Богом, господа! Господ да е на помощ на Панагюрище!» И замина. По-турски, портите на бай Ивановата къща, т.е. вънкашните, се отвориха. Ворчо почака малко да види кои хлопат, но като се увери, че гостите му са хора познати, отвори им. В числото на тия последните се мяркаше млад 25 годишен момък, непознат нам, на когото от почернявото и опрашено лице и от покритото му спор чело твърде лесно можеше да се види, че той иде от дълъг път и твърде много е бързал. Готови револверите! Какво се е случило? Да няма предателство! Работата се е свършила вече. Не ме мъчете! Казвайте по-скоро! 3 часа става вече, казват Копривщи, се гърбят пушките. Въстанието е дигнато. Това е видео това! Казвайте, братя! Казвайте, ако сте истински българи! Писмо се донесе от Каблишков. Подписано с кръв. Братя! Вчера пристигна село на ЧПГ и Сплотник, който поиска да запомня колко си тази от мен. Като бяха ми да взема за вършно решение, падало в Бойското събрание, викаш няколко души и и след като се доложихме, отправихме се към Ковака, който нападнахме и убихме му жура с някакво да напи. Ще излезем сега.